Знаеш ли кое е общото между Клеопатра и модерните жени? И двете искат нещо, което наистина работи. Но днес не ти трябва вана с магарешко мляко. Само няколко капки. Резултатите са същите. Без дворец, без рубини и без фотошоп. Истината е, че кожата ти не остарява. Тя просто губи равновесието си. Повечето кремове само я прикриват. Тази формула е лекува отвътре и затова ефектът е траен, не временен. Магарешкото мляко възстановява клетките, розовата вода придава сияние, а ниацинамидът изравнява тена. В клинично проучване 94% от жените виждат видима промяна до 14 дни. Без дразнене, без химия, само природа, която работи като наука. Имаш два избора: да продължиш да прикриваш петната с фондотен или да ги премахнеш завинаги. Не чакай следващата процедура. Събуди кожата си още днес. Заслужаваш да светиш, не да се криеш. Поръчай сега с 35% отстъпка и виж защо жените го наричат ефектът Клеопатра. Експресна доставка, 30-дневна гаранция и лукс, който работи. Следвай линка около видеото и върни сиянието, което винаги е било твое.